Към май съм педал. Всички са се родили обратни. Това нещо е нормално. Моля ли? Цял ден аз не съм такъв, бе. Нищи на Маритата в един момент ставам. Вържат ма сини сенчири. Искам новата господарка. Пий шат. Там тя, че ми мириши краката. Тя майка му с пат. Отишли с детето си на заведение такова, детско. Влезли две пикли, татуирани, дебели. И там демонстративно почват да се навират кастет си облезат. Течките бе. Катири детето, той мисли да го ебе. И детето гледа. Ами викам, това нещо е нормално. Ня майка му с пат. Избелвали сте задниците звътеняци. Говорете на децата си. Обясняйте. Всички са наркомани. Всички. 90% от тези. Ти знаеш ли какви оргии правят, там нямам право да прикарам. Какви оргийки правят, като се съберат? Те имат джендъри на банкнотите си. Всяка пешеходна пътека е с джендър, повече дъгата. Извратенят всичките. 50 колко пола. Идиоти. Та спадка фон дер Лайен ще ми прикая. Какъв тъпанар трябва да се чи? От печка или от пирална ще стане на танк. Чипа. Той ти го прикая шефката на Европарламента, бе. И добита си ти нещо да кажете, си ненормална, бе. Ако си интелигентен, ще кажеш, тъски глупости говори. Викат, бро! Добитък, трябва мре. Казах ви, ние единиците трябва оцелим. Или ми ходите на почивчици и си топате топчетата и си карате работката и викат, някой ще ми свърши работата. Няма, бе, хора. И ми чукате на дърво. Его дървото. Той ви е 3 ката в задниците, 3 ката значи на 3 нагънат. И вие се правите, че не там е. Аз ви разказвах един виц, где 3 играли хоро. Последният е само и бял. И викнал, голямо хоро, тежко хоро. То с посредата хем и хем губът викал, хоро като хоро. Ама он е отпред само го път и викал, айде бе, няма ли да обръщаме хорото? Няма да го обърна. Hello? Ти си функционално неграмотен, бе, моето момче. Ти не разбираш какво ти говоря. От 20 минути прикаваме и ти приказваш ми глупости. Пълен льохман. Не, бе, ще умреш изкривен, ще умреш болен, ще умреш със скръмно, ще умреш всичко, защото те заслужа. Няма да стане никога, хуя. Знаеш какво става с теб? Айде, Емилиан Грубаря, умираш, бе! Няма къде да отидеш, бе! Умираш! Ама няма да ти спокойно, бе, няма да те бия, бе. Аз ако искам да те биеш долу до площата, намериш да потруша. Не ти е виновен никой. Никой не ти е виновен, че си било лакомо и тъпло едно. Танка, ти калмари ядо. Какви калмари взял, бе? Да ти правиха свирка тези калмари. Кога цял калмари? Еба си майка. Естетична хирургия. Що ако нямаше естетична хирургия да им режат пишките и да им пробият тупки, то нямаш да има джендари. Искал пишка, слагаме му. Искаме тупка, пробиваме му. Иска мъж цици, слагаме му. Ако нямаш с медицина, как щяхте да сте джендари? Много ми е интересно. Ко щяхте да правите? Ако нямаше стероиди, мормони да пиете на жените да растат бради, мъжете да стават като жени, какво щяхте да правите? И никой нищо не казва. Що им ти продават тези неща? Що ги продавате? Цици, тикат им цици. Абе, момичета, гравитацията е и за изкуствените цици, бе. Пак ще ви увиснат. Само, че ще олекнете с 10 000 лева. Ни момчета ма къпят. Гледай сега колко имам тука. Ми покажа телефона си. Пак аз му викам, гледай колко имам тука. Моето са от джоба. Ти имаш виртуален портофел. Биткоини, криптовалути, виртуални, да, тока по 3, ей ти биткоин. Значи това е като, дет ви казвам, да ближиш сладолет през джам, през стъкло. Накараха всички жени да се оставят отдолу, даже и с лазери, никога да ни им поникнат. Всичките дете под формата, че са много по-хигиенни, по-чисти. С обезкосмяването си отдолу жените, е все едно са отворили на Али Баба пещерата. И всичко влиза вътре. Open Sesame! Да, влизат бацили, бактерии, помия, мръсотия, всичко като от тях се, като Али Баба в пещерата. Но това ти окаже, че е хигиенично и чисто. Не, напротив. Хиляди болести имат
от това нещо. Но те са модерни, те са чисти. Нищо не е вярно. Напротив. Но те са се оставили, че повеки какво трябва да се оправят. Човек се учи от лошо, не се учи с сладки приказки. Учи се като му влезе в задника. Ма той ще влезе и той казва, може и да ми влезе. Я му го наби в газа. Вика, ама уня, ти кажи аз как става. Когато и баче ти е един и същ, по един по и същи начин ще ти влиза. Други лица гледаш, но в задника ти е един и същ. Да бе. Стари дядо! Огън кладе горе на пирина, стадото му кротко пасе.